личности на Михайлото е госпожа Димитрина Кръстева, Пепа Марчева, госпожа Милена Станева, Янко Димитров и инженер Роза Желева. Каква е вашата първа асоциация, когато чуете Михайлото? Може от целия живот. Моят втори дом. Аз съм свързана с това училище. След 100 години, тези, които дойдат след нас, искам да се надявам да продължат това, което е поставено, ние поставяме и те съответно да бъдат. Ако не изпитвате предизвикателство в работата си, това означава, че е работа. Това е училище, което прави мъже. Най-вече дисциплината, защото без нея просто няма да Трябва да ви кажа, че където да отида и да почукам, си искам да обръщате внимание и то най-вече, защото или директор, или заместник директор бяха възпитани за това. Човек трябва да бъде, да умее да се предизвиква и да чувства удовлетворение да работи. Така че, кажете да се. Благодаря. Както видяхте, този червен стол, много си говорихме, не е лесно. Изпотяват момчетата, но са много добри. И то